Оле бес, нека да ви помогна да научите испанския език. Някои фрази, които задължително ще ви послужат, ако решите да посетите някоя испаноговоряща страна. Нека да видим кои са те. На първо място, дамело означава дай ми го или дамела, дай ми я, според зависи съществителното, което искате да ви дадат, дали е в мъжки или в женски род. И тук ви слагам пасамело и пасамела, подай ми го или подай ми я. Каяте означава млъкни, каяте. No me mames или no me mientas, и двете са синоними, означават не ме лъжи, като първото е по-вулгарно, буквално означава не ме no me mames и no me mientas. Реално първото no me mames започнахме да го използваме заради един тренд в TikTok, аз просто никога не спрях да го използвам и моите приятелки им се заби в главата. Мала инфлуенция. Ескучаме означава слушай ме, ескучаме или ескуча означава слушай като цяло. Ескуча. Nos vamos, това има 1000 значения. Да тръгваме. Тръгваме ли? Хайде да тръгваме. Буквално let's go. Let's go. Едно и също е. Nos vamos.